Мендеш. Центриране с левия крак! Кристиано Роналдо и гол номер 900 е факт! Нуно Мендеш. Центриране на Нуно Мендеш. Джого Жота, Роналдо, гол! Leao niet te houden, Leao niet te houden. Ja, Leao op de bal en Ronaldo in de rebound. Втори сега от бялата точка. Роналдо в средата на вратата. 2-0 за Португалия. Страхотен финт отново на Нуно Мендеш срещу Ямал. Нуно Мендеш центрира на рикошет. Роналдо е там! И това е 2-2! Кристиано Роналдо с четвъртия си гол в кариерата.